Здравейте, приятели! Здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Вен Серенос. Човешката история е история на битки, противоречия, сражения, войни, а вие сте с нашето военно предаване, военни новини и с мен Павел Иванов. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за нашия канал, като натиснете бутона непосредствено под видеоклипа и по този начин подкрепите работата върху новините, които ви подготвяме и представяме всеки ден. Какво се случи по фронтовете на Украина на 30 юни 2024 година, това ще ви разкажа след нашите традиционни рубрики. Крила имат само тия, дето сърце им иска да лети, казва българският писател Николай Хайтов. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е защо продължавате да подкрепите един нацистки режим в една черноморска нацистка държава. А вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители. Кога ще осъзнаем, че падането в една пропаст не е полет, а агония? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Герои на свободата ви представям лейтенант Александър Салавьов. Лейтенант Александър Салавьов изпълнявал задача за превземане на важен опорен пункт. По време на битката неговия командир бил ранен. Лейтенант Салавьов поел командването и евакуирал ранените. След това организирал отбраната на превзетия вражески опорен пункт. В продължение на 24 часа, въпреки мощните атаки на противника, групата под ръководството на лейтенант Салавьов задържала позициите си, което позволило да се въведат резерви в битката и да се отблъсне врага. В рубриката «Въпроси и отговори» получихме въпроса «Какво мислите за пожарите в Русия? Толкова ли не могат да се справят с тези диверсии?» Ето какво можем да отговорим по този въпрос. От началото на специалната военна операция в цяла Русия редовно има големи пожари в промишлени, военни и енергийни съоръжения. Само през първата половина на 2024 година са регистрирани около 110 такива пожара в различни части на страната. Подобни инциденти често се свързват с действията на диверсанти, изпълняващи задачи по заповед на украинските специални служби. Но дали това е така в действителност? Общо от януари до юни 2024 година са регистрирани 109 пожара в големи промишлени, енергийни, военни и граждански обекти. В тази статистика не са взети предвид инцидентите в малки съоръжения, както и битовите пожари. Най-големите като площ пожари са възникнали през януари. Те са обхванали около 105 000 квадратни метра. Това не е изненадващо, като си има предвид, че само пожара в склада на Wildberries в Санкт-Петербург представлява почти 70% от цялата площ на пожарите. Повечето засегнати съоръжения са различни производствени предприятия, складове с готова продукция или материали, както и енергийни съоръжения, включително подстанции и петролни депа. Повечето от пожарите са възникнали в Московска област и Москва, където има много подобни цели за атака. Прави впечатление, че тези обекти са в челните позиции и по палежи на железопътна инфраструктура и административни сгради, включително помещения на военни комисии. Според официалните версии, повечето пожари са възникнали поради неисправност в електрическите мрежи или нарушаване на мерките за пожарна безопасност. Въпреки че има неоспорими доказателства за участието на украинските специални служби в някои от тях, като например на летището Остафиево, където петима руснаци са подпалили хеликоптер К-32 срещу обещание от 20 000 долара. Въпреки това, организирането на пожар във всяко едно съоръжение с помощта на социални мрежи и дори телефонни обаждания е доста просто. И такива подпалвания често могат да бъдат осъществени чрез подпалвачи, вербуване или чрез изнудване или чрез обещания за голяма сума пари. Това, съчетано с наличието на над 5 милиона украинци в Русия и значителна маса мигранти, които могат да бъдат мотивирани да извършат престъпления дори и на сравнително ниска цена, от това се възползва украинския режим, за да бъдат организирани както палежи, така и различни терористични актове. Невъзможно е обаче да се твърди с пълна увереност, че украинските специални служби са участвали дори и в половината от регистрираните пожари. Въпреки това, руските власти следва да повишат мерките за противопожарна безопасност и да се постараят да ограничат опасността поне за обикновените хора, защото всеки един пожар причинява както материални, така и психически щети.
Приятели, благодаря ви за въпросите, които ни задавате. Може да ги поставяте под видеоклипа, а ние се ангажираме да търсим и да намираме отговори за тях. И от света на вечната вселенска илюзия злите езици разказват, че всички в Америка кой знае защо нападат Байдън за резултатите от дебата му с Тръмп. А никой не иска да забележи, че Джо Байдън преживя и успя да остане прав през всичките 90 минути от този сблъсък, като дори не се опита да тръгне на някъде, да се ръкува с въздуха или поне да поседне на някой липсващ стол. Какво се случи на 30 юни 2024 година по фронтовете на Украина? От посока Херсон съобщават за боеве в района на Антоновския мост. Руските войски потопяват катери и унищожават противовъздушни съоръжения. В района на Запорожие руските въоръжени сили постепенно настъпват близо до Вербавое. Край Мала е такмачка, работи артилерия. Имаше атаки срещу базата на украинските въоръжени сили на ЖП гара и Янцево. Предимството при безпилотните самолети остава за украинските въоръжени сили. На Южнодонецкия фронт руските въоръжени сили постигнаха напредък в Оружайное. Украинските въоръжени сили контратакуваха неуспешно Старомайорское от към Макаровка. На Донецкия фронт в Красногоровка руските въоръжени сили изтласкаха украинските въоръжени сили почти до покрайнините и се укрепиха в западната част. Северно от Парасковиевка руските въоръжени сили напреднаха и се приближиха до Константиновка. Те също така разшириха зоната си на контрол в Максимилиановка и настъпиха югозападно от Победа. На Авдеевския фронт руската армия всъщност е освободила Сокол и разчиства покрайнините на селището. Предстои атака срещу съседна Евгеновка, където руските войски заеха стабилно източните покрайнини. В Новоселовка Первая има тежки битки. На Дзирджинския участък руските въоръжени сили напреднаха югозападно от Шуми. От място съобщават за освобождаването на Южное и напредък в района на Железное. Руски групи са се закрепили и в Кирово. Поразен е пункт за дислокация на въоръжени формирования в Новгородское. В Артемовско направление в Часофяр се увеличи интензивността на боевете в източните предградия и по фланговете. Руските въоръжени сили навлязоха на територията на завода Хидрожелезобетон и се придвижиха северно от микрорайон Канал. Близо до Калиновка е превзет оврага между Калиновка и микрорайона, като руснаците са се доближили плътно до канала Северски Донец-Донбас. В северско направление руските въоръжени сили разширяват контролната зона северо-западно от Раздоловка по протежение на железопътния насип към Переезное. Има тяхно придвижване и от Весьолое. Съобщава се, че тъй като украинските въоръжени сили не могат да контратакуват, те използват основно безпилотни летателни апарати. В Краснолиманско направление руските въоръжени сили върнаха позициите си в района на Терни. Сега те обхващат селището по фланговете. В Купенско направление руските части напреднаха югоизточно от Синковка и разшириха контролната зона край Петропавловка. При Кисловка те напредват на запад близо до железопътната линия за Купенск и изтласкват украинските въоръжени сили от горските пояси източно от Артемовка. На Харковския фронт въоръжените сили на Украина изглежда пазят остатъците от личния си състав, в Глобокое се ползва основно бронирана техника. Във Волчанск е потвърден контрола на руските части над агрегатния завод. В Харковско направление загубите са до 285 военнослужащи, един танк, 5 автомобила, гаубица М109 Паладин, 2 гаубици М777, уръдие Д-20, противотанково уръдие МТ-12 Рапира, бойна машина Град и склад за боеприпаси. В Купенско направление загубите са до 515 военнослужащи, 2 бойни бронирани машини, 4 автомобила, самоходна артилерийска установка AS-90 Braveheart, 2 гаубици M777, самоходна артилерийска установка Гвъздика, гаубица МСТА-Б, бойна машина Град, 2 полеви склада за боеприпаси и 2 станции за радиоелектронна борба Буковел АД и Енклав Н. В Донецко направление загубите са до 450 военнослужащи, 2 танка, 3 бойни бронирани машини, 4 автомобила, 2 гаубици М198, 4 уръдия Д-20, самоходна артилерийска установка Гвъздика, 4 уръдия Л-119, склад за артилерийски боеприпаси и 2 станции за радиоелектронна борба Енклав Н. Освободено е селището Спорное. В Авдеевско направление загубите са до 370 военнослужащи, 8 автомобила, гаубица М777, гаубица МСТА-Б, 2 гаубици Д-30, 2 противотанкови уръдия МТ-12 Рапира и 1 контрабатарейен радар. Вечерта постъпва информация и за пълен контрол на селищата Сокол и Евгеновка.
в Южнодонецко направление. Загубите са до 130 военнослужащи, 2 бойни бронирани машини, 7 автомобила, гаубица FH-70, гаубица M-198, 2 гаубица D-30, 2 полеви склада за боеприпаси и склад за военно-техническо оборудване. В Херсонско направление загубите са до 105 военнослужащи, 8 автомобила, 2 гаубици M777, гаубица D-30, уредие M119, станция за радиоелектронна борба Енклав АД и 3 полеви склада за боеприпаси. По оперативно-тактическата авиация, безпилотните летателни апарати, ракетните войски и артилерията поразиха железопътен влак с въоръжение, военна техника и личен състав, както и струпвания на жива сила и военна техника на противника в 127 района. Унищожени са още 72 безпилотни летателни апарата, 2 управляеми ракети с голям обсек Нептун МД, 3 примамки Малт и 9 ракети Хаймърс. И от интересното, сега, когато с Джо Байден е свършено, възможно е и конфликта в Украина също да свърши. Такова мнение изрази бившия съветник на ЦРУ Джеймс Рикардс и поясни, че САЩ изтеглят средствата си за разузнаване и наблюдение от зоната на бойните действия в Украина. Това прави невъзможно за украинските неонацисти да нанасят ракетни и безпилотни удари по Русия. Това е началото на края, написа той на своята страница в една от социалните мрежи. Приятели, това бяха новините за изминалия ден, за изминалия 30 юни 2024 година. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя.